ще говорим за лапароскопска операция на херния. Миниинвазивният метод, така наречения безкръвен или лапароскопски метод, се развива бурно в последните години благодарение на технологичния напредък с помощта на малка камерка, въведена през малка дупчица на коремната стена, се оглежда цялата коремна стена на монитор и въвеждат се допълнително през още по-малки дупчици инструменти, с които се оперира. Те по много свои белези приличат на конвенционалните хирургични инструменти, но са много по-финни, тънки, с дълги дръжки, така че могат да влезнат и да работят в дълбочина под контрола на оптиката и на монитора. Като предимство в този случай е, че камерката се доближава на сантиметри от обекта на операцията и се работи при едно увеличение, така че в много по-големи детайли много по-ясно се вижда обекта на операцията. Така през тези отворчета се достига до херниалния дефект и се укрепва херниалната врата, херниалния дефект с поставено платно, като по този начин се използва действието на закона на Паскал, като след операцията по-високото вътрекоремно налягане притиска платното към коремната страна и към дефекта и осигурява едно значително здраво фиксиране, като се налага допълнително фиксиране с специални инструменти на съвсем малко места, за да се подсигурим. Това е същността на операцията. Кои са предимствата? Предимствата на тази лапароскопска техника са на първо място по-бързото възстановяване, а то идва от по-малката травма, по-малката тъканна травма в зоната на хернията при един конвенционален или преден достъп, тъй като при него трябва да разрежеме кожата, да разрежеме подлежащите тъкани, да ги разединиме и да стигнем до херниалната врата. Обратно при лапароскопския подход достигаме до херниалната врата отзад през корема, като тъканната травма е минимална. Също немаловажно, особено при жените, при младите жени, са по-малките белези на коремната стена. При лапароскопския подход белезите са пренебрежимо малки и ако човек не знае къде да ги търси, няма и да ги види. Следващо предимство на лапароскопската техника е, че при нея, в началото, при огледа на коремната кухина, се оглеждат всички кухинни и важни коремни органи, които не биха могли при конвенционалната операция да се огледат така детайлно и отвътре. Така може да се открие и друга херния в съседство или пък на друго място, която при клиничния преглед не е била диагностицирана. Друго предимство на лапароскопския подход е, че той дава възможност да се оперират едновременно и други заболявания, които са открити попътно в коремната кухина. Това може да са, например, яйчникови кисти, може да е един апендикс, може да е един дивертикул на Мекел. Това е едно рядко вродено заболяване на тънкото черво, което в последствие може да създаде сериозни проблеми. Друго заболяване, което можем да атакуваме, това са камъни на жлъчния мехур. Друго предимство на лапароскопския подход в сравнение с конвенционалния е значително по-редките усложнения в мястото на операцията в оперативната рана, тъй като оперативните ранички са пункционни ранички при лапароскопския подход и там усложненията в тези ранички са в пъти по-малки от тези при конвенционалната работа, при конвенционалната операция. Особено драстично тази разлика се наблюдава при големи постоперативни херни, при които
При конвенционалния достъп имаме тъканна травма, която ангажира по-голяма част от коремната стена и след оперативният период на възстановяване е няколко пъти по-дълъг и по-тежък, отколкото след една лапароскопска пластика на постоперативна херния, тъй като тъканната травма е в пъти по-малка. Разбира се, лапароскопския метод има и някои недостатъци. Значи от една страна това е задължителната обща опойка, за да може пациента да е отпуснат и да напълним корема с въглероден двуокис, за да може да направим пространство и да оглеждаме органите. Сега този недостатък, общата опойка, е на фона на днешните съвременни и изчистени и начини и методи за анестезия, съвременни апарати. Този риск е сведен до много ниски нива. Също един относителен недостатък на този метод е неговата по-висока цена и това зависи от именно от тези високотехнологични консумативи, които ползваме, инструменти, които ползваме и съответните протезни материали, които се ползват при лапароскопския метод. Така че там цената нараства значително във връзка с необходимостта тези консумативи и материали да се финансират. Но всичките тези недостатъци в крайна сметка се изплащат с по-бързото възстановяване и по-малкия следоперативен дискомфорт. Благодаря ви за вниманието.